След като през 2021 година пчеларите в Европа прибраха рекордно слабо количество мед, резултатите през сезон 2022 също не са добри. В Северна Европа производството е задоволително, докато Южна, където се намира най-голямото производство, беше сериозно засегната от сушата. Това се казва в съобщение до медиите на фермерските организации КОПА и КОДЖЕКА. През настоящата година най-голямата трудност за пчеларите са входящите разходи. В много европейски страни производителите поставят под въпрос бъдещето си. В тази връзка Копа и Коджека очакват конкретни и бързи отговори в рамките на ревизията на директива за меда. На свое заседание работната група за сектора обсъди текущата ситуация и установи, че след топлото време в началото на сезона, лятото раздели Европа на две. На север цъфтежът и производството на нектар, поддържани от редки валежи, бяха достатъчно добри за производството и от мет. В Южна Европа сектора трябваше да се справи с една от най-големите суши от десетилетия, довела до спад от 80% в големи части на Иберийския полуостров. Суровите климатични условия засегнаха цветята и количеството нектар на дърветата, като по този начин се влияе върху способността на пчелите да произвеждат мед. Освен това, енергийната криза и общата инфлация имаха тежки последици за жизнеспособността на европейските пчелари. Увеличението с 15 до 60 на 100 на разходите за опаковки, горивото, електроенергия, енергията и храната за пчелите представляват сериозен проблем. Ръстът на производствените разходи за пчеларите не се пренася правилно по веригата за доставки и стъкват от копа и коджека. Като се има предвид, че запасите от мето 2021 до 2022 са били много малки и че търсенето остава стабилно, настоящият период подчертава несъответствията на текущия европейски пазар.